Здравейте, приятели! Гората, през която вървя, аз съм на Кръстец, да кажа все пак, е иглолесна. И аз предполагах, че като дойда тук е възможно да видя, да намеря растящата в симбиоза с иглолесни видове Борис Мърч, червена мухоморка. Да, намерих, но някой е минал преди мен и е, или е съборил, или е ритнал, ето ви, червената мухоморка, аманита. Тя не е от най-отровните. На трето-четвърто място е сред отровните гъби и се ръча червена мухоморка, аманита мускарина. Виждате белите петна отгоре. Виждате кълъвчето, което е кръгло. То е доста голямо, тъй като гъбата израства на големина. Израства на височина, става голяма колкото малка чиника понякога. И така, това е червената мухоморка, която се използва в момента и като лечебна гъба, но все пак е отровна. Макар и не като най-силно отровните бяла и зелена аманита мухоморки. И така, червена мухоморка все пак я намерих. Гледам нещо бяло и интересно. Отивам и гледам страхотна най-вкусната едлива гъба манатарка. Обаче горната част все малко отгоре намерих. Отчупена ли е, паднала ли е. Явно то близо до пътеката някой е минавал. За да придобиете представа, пънчето е доста голямо. Не е наядено от вредители, ларви на мухи най-вече. Пънчето се еде при обикновената манатарка. Е така, намерих една слаба отровна мухоморка и една манатарка. Пънчето е перфектно, аз го почистих и ще си го консумирам. Но в момента съм на режим търсене. Ще намеря още и аманита мускарина, червена мухоморка, за да ги снимам естествено. И надявам се и някоя манатарка да намеря, понякога съм открила страшно много. Благодаря, мили приятели! Червената мухоморка е хубава, но се надявам да намеря аз да намеря хубави екземпляри, които не са повредени. И така, една слабо отровна гъба, аманита мускарина, червена мухоморка и най-вкусната манатарка. Благодаря, мили приятели. Гората е невероятна буква, но тук има и малко смърч. И затова има и аманита мускарина. Благодаря, приятели.